Дай да сложим покривката. Не се притеснявай. Трябва да се дигнат всички Ами ще ги Не я слагайте. Нали пречи? Няма такива. Какво? Аз за какво взех покривка? Един път ще дойдем на официална Специално ще купих сложиш. покривка, защото тук се нямаме и се слагам някакви гадни работи. Да се е сложила тук. Да се сложи, аз въобще не знам какво правиш и къде си. То се пипа. И пъш. Пипа и пъш. Да посъча. Ето, само. После ще му го пуснем филма по скайп. Вие снимате ли? Имате ли камери? Там на лаптопа и на апаратчето просто имам. И сега го записвахме как се хили. Как се извърта? А? Сокче? Да не е ледом са. Ябълка. Той беше отвън. Значи ти харесва ябълка, ще ти купим ябълка. Това защото нас Е, такъв е. Мрънкащ. Твити! Абе, аз се усмихни, няма да се мусиш. Няма да се мусиш. Виж манца какъв му е хубав. Е, рапер. Малко му е голям. Я се видя кацето. Някакъв пореден базар ще да сигурно ще пред паметника са направили едни огромни шатри, цялия паметник. От началото до паметника са някакви бели шатри. И някой вика, ще да има бирфест. Викам, да, по средата на зимата бирфест. Не ми се вярва. В очакване на коледната нощ, стотици помощници на дядо Коледа в Австралия влязоха във форма с масов Бебето заспа. Участник на преварата беше червен костюм, бяла брада и червена шапка. Въпреки необичайните площи в Австралия, над 1500 жители на Сидни се премениха в пълно състезанието. Ставка беше изпълнена за всички деца, възрастни и учители. Започнаха да съберат близо 100 000 щатски долара за една по-късна Коледа на децата в неравностойно положение. Не пропускайте и късните новини. Много неприятно. Бебешките си повече са такива. Гадно звучи. Я му прави смешно. Кристан прави му смешно. Той какво той спи? Не спи, гледай се човек. Коки. Там е налаган. Осигурено лечение за до година. Дори ще бъде включен и нов медикамент от терапията. Останете с BTV репортерите тази вечер. Светослав Иванов и оператора Валентин Василев ще ви заведат на западния бряг, за да ви покажат, че все още в света има стени, подобни на Берлинската, които разделят Влезе в очите. От нас приятна вечер с Тръщи. Ме, това не го пишеш. Коки. Кой бе? Той още по-съм. Бавно се яде едно кафенце. Нека се облечеш. Къде?
Къде са колите? Карт.bg. Карт.bg. Свободният сайт за автомобили. Сайт на Джобс.bg. Вие сте с две коли ли? Не, с една. Кой бе? Ехо! Ехо! Той се продява, бе. Наистина са ми Ехо! Образи като никога до сега. Новият Сатио Ехо! Ехо не му е смешно. Казай му кой бе. Кой бе? Кой бе? Множество приложения и още повече онлайн. Кой бе? Кой бе? Кой бе? Повече минути за разговор. Кой бе? Музикален фестивал ПНК. Откриване. България директно. Карнал Списер с дези от новото поколение. Йонас Кауфман, Ервин Кой бе? Адриана Дамато и Елизабет Пелишвили. Той да смее с Кой бе? глас. Кой бе? Кой бе? Когато качеството има значение. Всички в моето семейство са богати. Дядо ми е корабен магнат. Той строи кораби, а аз и сестра ни ги пускаме да плават по целия свят. На родителите ми им носят Кой да бе? ходят в леглото. Кой бе? Много мъртв. Къде го мързено с това? Имаме най-хубавата вила в света. Татко я построи. На брат ми за колата му. Понякога той пътува до всеки ден даваме приема. Кой бе? Иде пак бе. Иде пак. Да бъда богат. Кой бе? Нескафе. Той ме гледа. Ти малко по-живичко де. Ти до тебе си спи още повече. Ама аз не искам да го стряскам. Няма да го стреля. Се стресне. Той му се спи. Кой бе? Стряска. Айде да се мине като човек да ги. Може да го такъв. Зланче! Амурче! Миланче! Ти си малко мой мъж. Някой просто сме на това. 7 води срива с земята. А те че тренира. В Свещения Иерусалим религиозните емоции винаги са наделявали на здравия разум. Дяволът е история в човешката история. Когато където пророкът потегли Не беше какво да се удреше така да има урани. Може би, защото в началото, по-малко те по-базово. Нито си разбива устата, нито ще някак се каскадьор беше. Пазеше се. Не знам как успяваше. Защото си мисля, че той като прохождаше точно лято, ще бъде бос и може би ще спре да... Ще спакаш книгата. Не ми защо така грозно ме дава тази камера. От камерата. От камерата, не от мен. Бубо изяде тази книга.